Новите мечета Харибо с плодов сок и без изкуствени отвредители и консерванти. Харибо, за вашето семейство изберете само най-доброто. Парфюм и шампуан за вашата принцеса. В комплект с забавен пъзъл, чудна приказка, венец от детелини и подарък за мама. За качеството на продуктите се грижат доктор Чернев и екип, специализирал във Франция. Всеизвестен факт е, че учениците учат най-добре, когато се забавляват. В отговор на въпроса може ли обучението да бъде забавно, ние ви предлагаме 3D пъзели. Едновременно занимателни и образователни. 3D пъзелите стимулират логическата мисъл на вашите деца, като ги изпълват с любопитство, ентусиазъм и вдъхновение. Тъй като 3D пъзелите пресъздават едни от най-известните исторически значими сгради в света, сглобяването им се превръща в истинско приключение с много спирки. Айфеловата кула, статуята на свободата, Колизеума, луксозният хотел Бурж Ал Араб, Белият дом, Девическата кула, Капитолия, Нотр-Дам, Тауър Бридж. Триизмерният комплект включва съответен брой модули, опътване, както и помощен инструмент за сглобяване. Пристъпвайки към сглобяването на 3D пъзела, извадете всички части от комплекта. Внимателно отстранете прорязните елементи с инструмента, приложен в комплекта. Следвайте схемата в опътването, в която е дадено стъпка по стъпка как да наредите пъзела. Сглобяването на 3D пъзела помага за изграждането на търпение, координация, наблюдателност и предвидливост. И накрая имате и прекрасна нова вещ, която можете да използвате като декорация. 3D пъзълът е един прекрасен подарък, който изгражда, стимулира и усъвършенства детските умения, както и създава жажда за знания за световната история и география. Направете обучението на вашето дете забавно, като поръчате 3D пъзъл на специалната цена от 16 лева и 90 стотинки. Обадете се само сега на телефон 02 989 65 65 и получавате 3 броя на цената на 2. Любовта е най-хубавото нещо на света и всеки от нас има своята любовна съдба. А какво ти е приготвила съдбата за 2012 година? Нова половинка, вълнуващи приключения и флиртове и много изненади. Разбери още сега. Изпрати СМС със съдържание съдба на номер 2260. Всички въпроси на сърцето ти ще намерят отговор. Изпрати СМС със съдържание съдба на номер 2260. Таинствено съкровище, скрито на далечен остров. Който го намери, той ще победи. Много парчета има таинствената карта. Който ги намери всичките, той ще спечели. Страховити капитане, дай кораж на всички ни. Води ни през морета и океани, към приключения различни. Нека да се забавляваме всички заедно, с пирати и чудовища до забрава. Приключение сътворено специално за теб. Морета и хоризонти безкрайни. Много приятели там ще срещнеш ти. Ще плаваме през земи и морета нечувани. Там далеч страховити същества, чудовища и приключения ни чакат. Не пропускайте следващото приключение в Чудовища и пирати. От понеделник до петък сутрин в 9:15 и 11:45. Три обикновени момичета. Може би не чак толкова обикновени. Най-вече заради това, че те притежават суперсила, която ги превръща в могъщия отряд Z. Задачата на отряда е да открие 144 магически кристала, паднали на Земята. И разбира се, да спаси Вселената. Не пропускайте приключенията на отряд Z. Всеки ден от 10:30 сутринта. В един
необикновен свят, но толкова близо до нас, че попадаме там, щом затворим очи, живее Франклин. Той е малка костенурка от света на детските фантазии. В ежедневие, изпъстрено с приключения, Франклин и неговите приятели откриват света на мечтите в света около нас. Не пропускайте да гледате обичаната по цял свят анимация Франклин. От понеделник до петък в 7:30 сутринта, а в събота и неделя от 10. Какви ли ще са детските играчки след 120 години? Може би 120 пъти по-мощни, страховити и опасни? Това е един свят от бъдещето, в който децата също си играят с роботи, но тези роботи са малки бойни машини със собствен интелект и уникално оръжие. Не пропускайте Мега роботи. От понеделник до петък, 10 сутринта. Преди хиляди години, когато Създателят е сътворил света, той изпратил към индианските народи послание. Но минали години и хората забравили думите на своя Създател. Сега едно малко индианско момиче ще трябва да обиколи всички племена и да припомни съдбовното послание. Едно опасно приключение, с което може да се справи само тя, Покахонтас, дъщеря на вожд и внучка на шаман. Помагат и животните водачи, надарени със специални сили. Не пропускайте опасната мисия на Покахонтас. От понеделник до събота в 18 часа. Светът на модата се състои не само от известни дизайнери и манекенки, но и от съвсем обикновени хора. Аз съм новата директорка и ако нещо не понасям, това е небрежността. Сега само остава да си загубя работата и... От какво се притесняваш? Работиш тук от толкова време. Точно за това. Обикновено се изхвърлят първо старите вещи. Това са онези незабележими създания, които стоят зад щанда и се грижат всеки клиент да направи своето собствено модно откритие. Взимам тази, тази и тази. Тази в чантата на я ли взимате? Какво е това? Разбирам да не мислите, че аз съм я взела. Моля ви, госпожо, достанала е грешка. Застраховката ми покрива кражбите на нея и изгубените клиенти. Не пропускайте във вълнуващата италианска поредица Продавачки. Отличен избор, великолепна рокля. Вратовръзки 8. Ще взема и тази. 9. По ИКИЦ всеки делничен ден от 19 часа. Таинствено съкровище, скрито на далечен остров. Който го намери, той ще победи. Много парчета има таинствената карта. Който ги намери всичките, той ще спечели. Страховити капитане, дай кораж на всички ни. Води ни през морета и океани, към приключения различни. Нека да се забавляваме всички заедно, с пирати и чудовища до забрава. Приключение сътворено специално за теб. Морета и хоризонти безкрайни. Много приятели там ще срещнеш ти. Ще плаваме през земи и морета нечувани. Там далеч страховити същества, чудовища и приключения ни чакат. Не пропускайте следващото приключение в Чудовища и пирати. От понеделник до петък сутрин в 9:15 и 11:45. Каква сила може да има математиката? Особено в борбата между доброто и злото. Не бързайте да я описвате, защото в киберпространството математиката е всичко, от което се нуждаят Джаки, Мат и Инес, за да спрат престъпен хакер и да спасят виртуалната вселена.
Не пропускайте анимационната поредица Кибербитка от понеделник до петък 9:30, а в събота и неделя от 11:30. Как се справя един самотен татко с шестимата свои наследници? Нещо против да вляза първи в банята? Ей, тук има опашка. Чакай, деца, спазвайте реда. Не можа ли да купиш по-малко? Вечно се оплакваш. На твоята възраст аз... Ох, по дяволите, ободох се. Съдя се, от кого си наследила този характер? Може би от теб. Да се грижиш за 6 момичета и момчета означава да се разделиш поне на 6 части и пак не е сигурно доколко ще успееш. Как вървят нещата? Вървят. Имам предвид децата. Майка им ужасно им липсва. Но се справят. Татко, побързи, ще закъснеем. Не пропускайте Микеле Плачидо в италианската поредица Почти идеален баща. Как ми стои? В събота и неделя от 14 часа. Три обикновени момичета. Може би не чак толкова обикновени. Най-вече заради това, че те притежават суперсила, която ги превръща в могъщия отряд Z. Задачата на отряда е да открие 144 магически кристала, паднали на Земята. И разбира се, да спаси Вселената. Не пропускайте приключенията на отряд Z. Всеки ден от 10:30 сутринта. Какво дебне в мрака? Може би е страшно и опасно. Дали не е чудовище? Внимание! За всеки проблем си има решение. Незабравимият отряд за бързо реагиране срещу всички видове чудовища и опасни твари гарантирано ще ви избави от неприятните създания. Всеки дълничен ден от 7 и 11 сутринта по iKids.